Общо 706 857 ученици влизат в клас. 2357 училища в цялата страна. Очаква се за първи път да прекрачат прага на класните стаи 58 593 първокласници, съобщиха от Министерството на образованието и науката. Вълнуващ първи учебен ден и за Благоевградското 8-о основно училище Арсени Костанцев. Тази година в училището ще има 4 първи класа. Много е голямо вълнението. Аз се вълнувам заедно с детето, въпреки че вече веднъж съм минала по този път. Училището е и започването на училището е една прекрасна емоция. Децата може би сега се радват на новото, на това, че ще имат нови приятели, че ще започнат да учат буквите, нали, да четат. И всичко това ще ги води все нагоре и нагоре и дай Боже всички дечица да бъдат такива. Въпреки наложеното реорганизиране на учебния процес, във второ основно училище, предвид започналия неотложен ремонт на покривната конструкция, днес бе един подобаващ празничен ден. Предвид здравните изисквания, стартът на учебната година за различните класове бе даден поетапно. Вълнувам се, наистина няма как. Това ми е първото дете, което ми е ученик, така че се вълнувам наистина. Дисциплина, дистанция, дезинфекция – това ще следват нетърпеливите да влязат в клас ученици в благоевградските училища и са категорични, че нямат притеснение относно специфичната среда, в която се учи в пандемичен период.